Здравейте отново, това са комиците и... 30 минути чисто забавление, без глутен, холестерол и добавяне посладители. Дами и господа, замислили ли сте се по какво си приличат съседите и извънземните? По това, че знаеш за съществуването на едните и на другите, но предпочиташ да не ги срещаш вечер в асансьора. Следващият ни герой обаче не може да се похвали с такъв късмет. Добър ден. Добър да бъде. Добър ден. И вие по какъв повод така? Искам да докладвам за отвличане. Ма вие ли отвлякохте някой и сега идвате тук да се предадете ли? Моля ви се. На такъв човек не ви приличам. Ами да, нищо чудно и котки в реката да давите. Кажете сега, кой е отвлечен? Мен ме отвлякоха, господин полицай. Така ли? Да. Така като гледам, хищ не сте отвлечен. Върнаха ме. Довлечен сте. Върнаха ме. И кой луд се е направил труда да ви отвлича и после да ви връща? Кой? Извънземните. Извънземните казвате. Да. И с какво ви отвлякоха тези извънземни? С летящата чиния. Интересно, летящата чиния. А записахте ли номера на летящата чиния? Не видях да има номера, господин полицай. Аха. И кога ви отвляка? Кога така? Снощи. Докато гледах комиците и приятели. Значи е било някъде между 10 и 10:30. Да? Изведнъж в стаята се появи бяла светлина. Така? Започнах да се издигам във въздуха без да искам. Аз не исках, обаче се издигах. Издигах се нагоре, се издигах. Като че засмукваха ме с прахосмукачка, като с тръба. Така ме засмукваха нагоре в летящата чиния. И откъде купувате тая ракия, бе? Коя ракия? Тая, дето като пиехте, докато се гледахте там комици и приятели. Ма, господин полицай, аз не съм пил ракия. Вие си мислите, че съм лут или че съм пялица, така ли си мислите? Не мога ми се такова Вие си нещо. мислите, че съм пялица. Не, моля ви се. Как ви мина такова нещо през главата? Не знам. Просто изключвам различни варианти. И след като се издигнахте, както казвате, във въздуха така, какво стана? Не помня. Помня само как се събудих в летящата чиния. И как изглеждаше отвътре летящата чиния? Ами, бяла, светла, с много легла, на които имаше още много хора в безсъзнание. Лежаха в безпомощно състояние всички. Аха. А случайно да пишеше там някъде надпис такъв да имаше токсикология? Вие сериозно ли, господин полицай? Питам, само питам, не се ядосвайте така. А извънземните, видяхте ли ги така, как изглеждат така? Видяхте ли ги? Да. И как изглеждат тези извънземни, бе? Високи. Аха. Сини планини. Мустаци. Имаха ли мустаци? Високи. Сбръчкани. С огромни остри зъби и малки червени очички светещи. Случайно извънземните да ви премериха кръвното и да ви дадоха да пиете активен въглен, да се изчистите? Не. По-лоши неща ми направих. Като какво, например, господине? Правиха опити с мене и ми инсталираха чип. Така ли? Къде го инсталираха този чип? Много болеше. Виждате ли чипа? Не. Чипа, виждате ли го? Що трябва ли да се вижда? Толкова ли голям беше чип? За какъв чип говорим? За какви размери? Щом така болезнено е било, това е било някакъв голям чип. Очевидно. Сигурен ли сте? Господине, виждам, развлягате се така малко. Сигурен ли сте? За един голям, за друг малък чип. За вас беше голям. Много Говориме голям. за вас, че е много голям Много чип. голям Ясно, болезнен да. чип. А сигурен ли сте, така че като ви отвлякоха извънземните, вие бяхте вкъщи, а не, например, да сте били в някакъв бар, пълен с едри мъжаги, начервисани, с чурапогашници, така, с потници, мрежести, някакви такива. Господин полицай, вие ми се подиграте тук и само се шегувате с мене. Не, няма такова Аз съм нещо. напълно сериозен и ви казвам, че съм отвлечен от извънземни. Значи вие твърдо вярвате, че са ви отвлекли извънземни. Това ви го казах от самото начало. Да, обаче аз не мога да ви помогна в случая. Това е случай за колегите от досиетата Хикс. Вие тук имате такъв отдел? Имаме, разбира се. Страхотно. Мислех си, че е само по филмите. Моля ви се. Вие сте, че е някакво квартално РПУ, не значи, че сме някакви значи, че сме някакви аматьори. Това ли си мислите? Моля ви се. Колеги, имаме случай за досиетата Хикс. Здравейте. Ето. Аз съм доктор Троянов.
Да. Какъв е случая? Отличен от извънземни. С чипиране. О, много интересно. Искате ли да дойдете да ми разкажете? Да. Между другото, какъв номер риза носите? Ел. Струва ми се, че не е L, а е XXL. Ще още един хикс мога да прибавите. Може да е... Хикс. XXL, да. 3 пъти XXL. Усещате ли чипа сега? Усещате се ли? Дами и господа, казват ми често, че съм понякога много краен и са прави. Тъй като това е краят на днешния епизод на Комиците и... Ако искате още, не е нужно да се редите на опашка, а просто да изчакате до 22 часа утре вечер. Не забравяйте, че в петък от 21 часа може да гледате и новите епизоди на Столичани в повече. От мен довиждане, оставам ви с момиченцата, за които танцът хич не е шега. Аплодисменти!